Здравейте, уважаеми зрители! Започва Автограф, предаването, което ви представя звездите отблизо. Днес ми гостува певицата, за която можем да кажем, че е топ във всяко едно отношение. Затова с удоволствие приветствам с добре дошла в Автограф, Теди Александрова. Здравей, Галче! Здравейте на всички наши приятели! Здравей, радвам се да те видя. Аз разгара на лятото. Да, те първо започва лятото, но все още вали. Как си, Теди? Ами, как да съм? Има ли много работа? Готино? Момента. Да, разбира се, има рамка. През летния сезон. Те първо започват участията на морето. Защо шантово готино? Ами защото така се чувствам. Някак си напоследък ми е цялостното усещане едно такова забързано. Но на мен така ми харесва. Такова ежедневие. Среща с различни хора, с които работя. По-интересно ми е отпреди. Нали, защото вече работя с други хора, не само с един човек, както беше преди, само с Боби Павлов. Сега вече работя и с други композитори. И за мен това е нещо ново, нещо, което преоткривам и ме кара да се чувствам наистина много щастлива и ентусиазирана. Защо реши да направиш тази промяна? Да не се доверяваш само единствено на себе си? Подхлъзнах в тази посока да си говорим. Понеже това ме вълнува сега най-напреден план, ами как реших, просто го почувствах. Дойде си времето, в което реших, че трябва малко да видя нещата така от друг ъгъл, да си видя идеите пречупани през мисълта и идеите на друг човек, нали, съответно друг композитор. И да ти кажа, хубаво е човек да разнообразява. За мен това наистина е нещо ново. Кое парче визираш с... Ами те вече са няколко. Да. Сега всъщност първо излезе една балада Влюбена, с която стартирах новата година. Мисля, че февруари я пуснахме. Нейният аранжимент е направен от един мой голям приятел, Александър Асенов, който е така съвсем нов композитор. Тепърва предстои да навлезе в нашата материя. Много успехно пожелавам, защото вярвам в него. Аз съм много за да работя с такива хора, които не са изцедени, които преливат от енергия, от идеи. И точно за това исках да му дам шанс, за да почувствам неговата посока. Как обаче се откриват такива хора? Ами как? Като се търсят, трябва да се интересуваш. Та, след парчето Влюбена, след това пуснахме Топа с Марто, с Мартин Биолчев. И с него пък мога да кажа, че процесът на работа беше много лек, защото той е много спокоен, деликатен човек. И на мен това ми харесва, много добре ме предразполага. Също така има едно такова чувство за хумор, което на мен много ми допада. Има така емоционалност близка до моята и мисля, че много добре ме усети и Топа си показа. В смисъл, ние си направихме това парче на един дъх. Просто се събрахме за първи път и нещата станаха за половин час. Той беше много изненадан, но аз така работя. Но ти също имаш пръз в тази песен. Ами тя си е пак моя музика, да. Просто смених човека, който прави аранжимента, което е изключително важно. Защото аранжимента, ако ти е куц, колкото и да ти е хубава мелодията и текста, всичко отива по дяволите. Така че това е много отговорна работа. Може би едни 50-60% от успеха на песента се дължи изцяло на аранжимента. Така че поздравявам Марто и му благодаря за готината работа. Те първо предстоят и нови неща с него. Живи и здрави само, да имаме времето да ги реализираме. На моята принцеса стопирам стреса. С теб си позволявам други да не отразява. Дай нагоре палец, моя си о мамо. На моя баварец как походи само. Барби, Барби, ти си моята дарлин. Такава откачена, направена за мен. Айде, Барби, ти си моята дарлин. Нали си знаеш, Барби, че аз съм твоя кен. Барби, Барби, ти си моята дарлин. Такава откачена, направена за мен. Айде, Барби, ти си моята дарлин. Нали си знаеш, Барби, че аз съм твоя кен.
те. Знам ги твоите барбита, тя ги ползваш само по партита, а пък тая нелегалната се оказа най-специалната. Уоу, стоп, направо бих им шута, кво ста тука, викам, кво ста тука. Уоу, стоп, спуках им парашута, кво ста тука, викам, кво ста тука. Искаш да правиш мене, да правиш всичко, да правиш много, да правиш, да ми показваш, да ме размазиш, давай, давай, давай. Искаш да правиш много, да правиш всичко, да правиш мене, да правиш, да ми показваш, да ме размазиш, давай, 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 давай. Кога ще дръзнеш да довериш текст на някой друг не, текст? Не, няма да се случи така ли? Нещо. Не, нямам нужда, просто идват си ми нещата, имам си муза, вече 8 години, не съм дала на някой друг да ми напише нещо. И няма и да дам. А сега, някаква намеса тук, там е, нали, някой нещо да помогне, да почушне, да. Обаче цялостно да се доверя на някой е нещо неестествено за мен, защото не можеш да го почувстваш по същия начин. А пък още повече, че при мене текста идва с мелодията. Тоест, то няма как да се случи просто някой друг да ми го сложи по стата и аз го изпея, няма да изчувствам. Какъв е този някак непресъхващ си извор? Е, не знам, бе, човек. То всеки си има такива силни да, страни. Да не мога горе ли? Еми, аз така мисля. Mm-hmm. Благодарна съм на Господ за таланта и за това, че мога да правя музика, че я усещам, че толкова много ме кара да... Музиката просто е магията в моя живот. Всяко нещо направено с музика, на фона на музика, изглежда много по-магично. Нали така? Иска да ти кажа, че освен с Марто, работя и с един страшно интересен човек, Светлю Къслев, който наистина е... Той е познато име. Естествено, да. Той е страшно идеен, но най-готиното е, че не е в нашия бранш изцяло. Mm-hmm. Тоест, той прави неща и за нас, но чат-пат, когато някой му е симпатичен, примерно. Като цяло той е, нали, в поп-музиката и в хип-хоп, хип-хоп и в R&B, но не и в поп-фолка. И за мен е, точно този факт така ме кара да се чувствам по-ласкана, защото той така показа, че е впечатлен от моите идеи. И също с него се сработих много добре. С него пък каква магия беше, луда работа. Наистина ние се виждаме за пръв път, запознаваме се и месец след това отивам при него в студиото. По същия начин, втора среща и ние правим цяло парче за ново време. Ами, кажи, това не е ли божа работа? След това се виждаме още веднъж и правим още едно парче. Само за три срещи. Тоест, ти вече имаш готови песни за напред. Ами да, те са ми готовички, направени са, обаче са дема. Нали се още, защото в момента трябва да избирам кое да пусна, но също аз вече съм избрала, нали, това, което предстои да излезе е на Светлю Къслев, защото то стана готово най-рано. И парчето е много различно. Не бягам от себе си. Не бягам от своя стил, но като звучение за мен е много различно и въобще като нещата, които се пускат напоследък. Мисля, че няма такова. Ама да не си ги хваля, нали? Сега нека хората да кажат, защото аз го правя за моите фенове, за хората, които ме обичат. Естествено и за себе си. С какво се различава? Например, залитваш по поп-музиката или какво? Ами аз, според мен, винаги съм била страшна какафония в това отношение. Имам и поп, имам и чалгичка, имам и рап и просто аз и не знам вече наистина къде съм, но това парче звучи много модерно, много западно, не ми звучи българско, бита е супер откачен, много е такъв, просто енергично ти звучи като го чуеш, самия бит, а това нещо е страшно важно, това е едно от най-важните неща в един аранжимент, така че много благодарности на Светлю, много ме зареждат тези хора. Много ми се работи с тях, много ми е интересно и нямам търпение след като направим едно запис, че е едно демо, после да ми го изпратите и да си слушам по 5 часа и да си кепа на готината работа. Така, ще снимаш ли клип на тази песен? Ау, да. Не знам това кога ще го излъчиме, дали ще бъде след клипа, но трябва да излезе началото на юли. Видеото? Да. Ще атакуваме летните класации. Надявам се да се разпиша подобаващо. А замислила ли си нещо специално за видеоклипа?
Ами, не, сега всички, нали, ходим по морето да снимаме и да покажем малко телце. Това улеснява работата, защото се снима на едно място. Така че, да ти кажа честно, не мисля да се обременявам с някакви сюжети и нещо, кой знае какво, защото парчето си е, както казах, достатъчно красноречиво и запомнящо се. Мисля, че е една красива визия, като видеоклип, една такава видеореализация би била съвсем достатъчна, особено заради текста, защото го носи. Има ли заглавия песента вече? Ами аз се колебая между няколко заглавия, затова няма да казвам точно, нали, нещо конкретно. Но общо взето се пее за това колко може да бъде откачен човек, когато е на морето. Колко може да му се развинтат всякакви джунджурики в главата, да. Но теб така ли ти действа морето? А, различно. То морето си има и една друга, така по... емоционална, по-лирична настройка, според мен, би могло така да влияе на човек, особено ако си човек на изкуството, нали? Едно море мистично, леко мрачно понякога би могло много да те разчувства и да те накара да напишеш една такава по-лирична песен, особено ако настроението ти е такова и времето там е такова и нещата биха могли да бъдат наистина много въздействащи. Така че морето може да бъде и в другата посока да въздейства, не само за купона. Все пак морето е нещо необичайно красиво, то си е чудо на нашата планета. Нещо необятно, нещо, което наистина те кара да се замислиш. Мен ми действа по такъв начин. Особено пък, ако си с любим човек на морето, защо пък не да те вдъхнови да напишеш една балада? Да, разбира се, дали ще е за щастлива любов или нещастното, винаги може да те провокира. Това е морето си, е магия. Но същевременно, нали, за младите хора, всеки отива на море, за да си направи готиното като за последно, с хубава компания, заведенията, колко щеш на морето, партита, цял ден на плажа, от сутринта коктейлите, нали? Това е вече другата страна на нещата. Влизам в клуба с най-яката рокля, нямам нищо против погледите да ви сопля. Съм дошла, ще прибирам обороти. Я сушла с ума и ги правя на компоти. Долу си направим, брат, долу си направим. Шест по математика, давай да чертаем. Долу си направим, брат, долу си направим. Шест по математика, давай да чертаем. А ти си топ, топ, топ. Материал е си стоп, топ, топ. Всички правиш компо, топ, топ, топ. Всички пея хип-хоп, защото съм добра. Така ли действаше на младите, по-скоро на абитуриентите, топа, както ти я нарече? Еми топа, да. Действаше. Значи, тя се появи точно в разгара на баловете. Еми да, в началото на май. Да, в началото на май. Значи на припева много пеят, което е най-важно. Пеят ли на припева, всичко е добре. В началото на парчето, така, нали, малко докато навлезе вече по-мощния бит и когато дойде припева, всичко е топ, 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 така че доволна съм. Добре свършихме работа. Аз никога обаче не съм на 100% доволна от себе си. Знам, че може и още и още, въпреки че имам, без да съм нескромна, имам големи хитове. Като чалга пеперутки, като много ми е луд, като какво става тук, маняка, това бяха тотални хитове. Няма проблем, която е с Азис. Това са парчета, които хората са ги пускали от излизането им в същия ден. Диджеите направо са ги грабвали. За мен това е тотален хит, така че имала съм такива, знам какво е, но не съм доволна, винаги може и още. А тая тръпка е жестока, особено когато се зарибиш, да имаш хит всеки път, да е тотален хит. Сато не става всеки път, но зарибяващо е и е някакъв вид наркотик това нещо. Постоянно искаш да виждаш хората как ти пеят припева и как полудяват и как се носи тая енергия. Да, необяснимо е. Трябва да си на сцената, за да го усетиш. Как ти хрумна пък да напишеш текста на топ? Как ми хрумна? Там пък какво те провокира?
А ти си топ, материалът е жесток. Не знам, бе, човече, просто така се ми идват и толкова си дойде мелодията с текста, значи това. Няма какво да променям. Малко колебания. Добре, нареждаш си някакви думички, някакви фрази. После как ти идва мелодията? Нали това ти казвам, че то текста идва с мелодия. Аз не ги правя отделно нещата. Кое е първото? Мелодията ли? Не, идват заедно. Примерно измислям нещо, обаче самата мелодия си върви с някакви думи, разбираш ли? Така идва. И това така се получи. Като казвам, материалът е жесток, аз имам предвид за учебния материал. Е, разбира се. Колко е тежък. Кой би си помислил нещо друго? Точно, да. Просто да си кажа, нали? Да. Иначе, между другото, го раздавам учителка в клипа, нали така. Добре ми се получи. Добре ли? Чудесна си. Така, строго го изиграх. Ники даже ме поздрави, каза, браво те, много добре. Скерлев. Всъщност исках да кажа, че точно по математика ми беше най-слабото място. Това беше най-голямата пародия. На самия клип. Да. Това беше предмета, който така най-ново ме затрудняваше. Математиката, химията, физиката. Много повече ми вървяха тези разказвателните предмети. Да, български литература, география, история и така. Това с други теми. Давай! Преди... Наскоро беше всъщност, преди месец, мисля, че беше на участие в Германия, нали? Да, месец и малко. Да, месец и там. Месец-два. Германия. Да. Ами, навън винаги е по-интересно, защото така, публиката е по-различна, естествено. Като че ли там хората се радват повече. Има нещо такова, наистина. Повечко се пее, защото все пак не ходим всеки ден там. Приятно беше, да. Аз много пъти съм ходила в Германия. И в Испания, и в Белгия, и в Холандия, и в Англия, и в Кипър, и в Турция. Много. Различават ли се българите? Еми да, навсякъде. По отделните места по света. Белгия и Холандия така са ми малко по-еднакви някакси, като купон. В Испания е много по-различно, си спомням, така съм си прекарвала. В Англия също са по-различни хората. Абе, зависи от начина им на живот, от обстановката, от манталитета. Те съответно придобиват манталитета на държавата, в която са. То се случва това. Няма как. В Англия, примерно, са малко по... като че ли по-обрани. Не са толкова... Не се раздават толкова, да? Не, те пак купон се раздават, обаче по-културно се забавляват някакси. Така ми се струва, да. Но участите навънка са приятни. Винаги е интересно, защото си едно приключение. Тръгваш с полет, срещаш нови хора, нова земя, чужда почва. Има някакво друго усещане. И най-сладкото, естествено, е когато си се прибереш. Вкъщи вече, като се прибереш, си изкъпаш и си легнеш и си кажеш, Господи, благодаря ти. Това е най-сладкото от участията навънка. Оле, оле, мамо, гледай къв мъж само, да спинкат на това рамо, мога да си мечтая само. По цялото тато си история, докарваме до еуфория. Без суми разбираме, палиме, дигаме, палиме, палиме, имаме. И леко така съм влюбена, и леко така загубена, и леко така не знам. Готова ли си да отговаряш на въпроси на зрителите? Да. Така, започваме с
Стилян Геннадиев Костов. Теди Александрова ми е любимата певица и тя има само хитове и се надявам още и още да прави хитове. И най-накрая казва човека, че се надява да станеш певица на годината, защото го заслужаваш. Айде, дай Боже. Дай Боже. Ами какво да кажа? Е, такива хора би ги разцелувала. Много ми е хубаво от факта, че имам хора, които наистина много ме обичат и харесват. И много им благодаря. Въпрос от Нев Семерджиева. Малко личен въпрос. Не знам дали си готова да отговаряш на такива, но все пак. Имаш ли човек до себе си? Аз мисля, че въобще феновете не трябва да ги интересува това. Това са си лични неща. Личният живот от години съм си казала край вече. Каквото и да ми се случва, хубаво, лошо, да си е при мен. Аз съм певица, не съм актриса, не съм някаква друга, каквото и да било. Аз съм просто певица. Трябва да ги интересува моето пеене, моите песни, моите изяви и всичко свързано с музиката около мен. Но личният живот, както казах, и хубаво, и лошо, не съм склонна да споделям. Добре, оставаме без отговор на този въпрос. Да, на този етап просто така мисля. Десислава Чавгова те пита, мислиш ли за албум или DVD с всички твои клипове? Ами, да ти кажа честно, не съм се замислила за такова нещо. Би било много готино да си имам едно DVD с моите си неща, всички събрани. Албум? Еми, албум май не съм ги събрала за трети. Още малко трябва, още няколко. И живот и здраве би трябвало. Цветан Николов. Здравей, Теди. Ще имаш ли балада като белек на съдбата? Като звучене? Ми тя е малко по-ориент. Текста също е много така сърцераздирателен, нормално. Но честно казано, аз вече дори правейки балада, някак си я усещам по-модерна да я направя. Така го чувствам някак си. Онази песен си беше за онова време като звучене. Така че на този етап, правейки балада, аз в момента, между другото, така замислям една такава, си ги правя по-модерни. Така че като белек на съдбата, чисто като звучение, не бих се върнала. И още един въпрос от Цветан Николов. Ще правиш ли песни с повече по-фолк звучене? Защото този стил R&B вече като че ли омръзна. Така ли? И така казва зрителя. И все пак успех ти пожелавам, Теди. Много се радвам, че имах шанс да те видя наживо. Може би някъде сте те виждали наживо, бил е на това участие. Ами аз се обикалям постоянно, така че всеки, който ме харесва, може да ме види наживо в нощните клубове. А и не само, аз и през деня си обикалям
ходя си и без грим, съвсем неглиже, нямам проблем някой да ме спре за снимка, с всички се снимам, така дружелюбно съм настроена, приветливо. Та, въпросът беше... Ще правиш ли песни с поп-фолк звучение? Значи, това е много дълбока тема. Ми, дай да я поразнищим тогава. Като цяло. Първо не съм съгласна с това, че това R&B звучение не било актуално. Хип-хоп звучение. Зрителя казва, че вече му е поумръзнал, нали? Ами, това е негово мнение. Може би има елемента на пренасищане, да. Защото между другото, скоро бяхме на участие заедно с моята колежка Малина и така ми направи впечатление това, което тя ми каза. А пък тя е изпълнител с много така голяма рутина, да. И стаж, много години работа, хитове, и така запомних това, което ми каза тя. Това е във връзка с това, за което говорим. Та каза ми, Теди, ти откакто направи чалга пеперутки, всичките колежки се втурнаха да рапират. А това ми го каза Малина, не ми го каза някоя, която не е в нещата и не знае за какво става въпрос. Така че, може би има някакво такова пренасищане точно заради това, защото когато някой направи нещо ново и то вземе, че му се получи и всички останали вече започват да рапират, нахакани, до вчера пееха примерно за само сърцераздирателни истории, днеска вече нареждат като 20 годишни рапърки. И от тук според мен идва това пренасищане, защото всички започнаха вече да се правят на рапърки. А пък при мене нещата са малко по-различни, защото аз бунтарския и лудия дух си го нося. Това си ми идва отвътре. Още в първите си песни съм загатнала, че аз искам и да рапирам. Който е запознат с творчеството ми от самото начало, знае, че дори в първите ми песнички съвсем съм го показвала това. Така че аз просто чаках момента, в който ще бъде удобно аз вече да започна да се разчупвам и да показвам и другото, което ми се прави. Според мен, когато нещата са премерени, когато има от всичко по-малко, няма как да умръзне. Аз не правя само рап, не правя само поп, не правя само поп-фолк, аз правя смесица. Така че лично за себе си не мисля да отивам само към поп-фолка. По-скоро искам да правя точно тази манджичка, защото на мен така ми харесва, чувствам се добре, когато нещата ми са различни. Когато правя нещо различно, защото много е лесно да седнеш да измислиш една поп-фолк песен. Аз такива мога по три да си ги правя на ден, слава Богу. Но по-трудното е това другото. Така че, особено... А какво се харесва в момента? Това щях да ти кажа, на фона на това, че все повече хип-хоп, гилдията, R&B, поп изпълнителите навлизат така все повече в публичното пространство, хората ги харесват, тя дори ги канят в нашите клубове, в чалга клубовете. Това е показно, че всъщност това е музиката, която в момента повече актуална. Ми е по-актуална, ако щеш. В смисъл, по-фолка си е по-фолк. Сега една песен като Шушана няма как явно да не се забележи, защото фактите говорят, или песен като Мотел на Азис. Това са другата крайност на нещата. Нали, все пак ние сме си на Балканите. Няма как да не ни повлияе една такава тежка мелодия, едно такова изпяване, както е Мотел. С такъв текст, с такива инструменти, с такъв аранжимент. Ми то душичката е такава на българина и мисля, че си е съвсем близко до лъкъла, че ще се случат нещата. В смисъл, хората харесват двете крайности. Или да бъде много нахакано, откачено и такова ново, различно. Или да си бъде поп-фолк, ама както трябва да е поп-фолк, а не някакви песнички там, дето, колкото да мине номера. Разгонени до пета,
после парета, да мачкаш BMW-то и да даваш на заето. Да ти е густо, да ти е сладко, не влагаш никакво чувство, просто само кеф за град. Малките цветарки от злоба полудях, че с мене си различен, до живот се разболях. При всички ме целуваш, за ръката ме държиш, от всичко ме ревнуваш, ме се кускаш като Георги Петров те пита, би ли направила втора народна песен? Аз забравих, че имам народна песен. И би ли направила песен от Криско? Значи народна песен, да, много би било готино някаква такава хубава, лежерна, по-бавничка фолклорна песен с по-модерен аранжимент. Така съм за. Ще ми бъде интересно да се втурна в такова приключение, но не съм го мислила на този етап. Може би трябва да е нещо около празници, нещо да ми дойде такова настроение, да го почувствам, за да го направя. Но не съм против. А песен от Криско? И те моите... Наподобяват. Не, че наподобяват, ами смисъл не ми е нужно да е на Криско, за да го направя по този начин, да ми е готин бита и да си наредя щурите рими. Кога ще направиш някоя пак бърза песен, но по-мелодична? Чакайте бе хора, те първо предстоят устата. Те питат фенове, които са се кръстили във Facebook Планета Фен Клуб. Какво значи мелодична? Аз казах, според мен мелодично е мотел. Това е мелодично. Ти би ли направила такава песен? А нашите неща са речитативни. Мотел, например, е да, коренно различно това, което ти правиш. Така песен... Бих искала да имам, обаче честно казано, аз като присъствие, някакси като аура, като енергия, в смисъл просто на този етап, аз не се виждам в такава песен, иначе ми харесват. Аз слушам всичко, всичко хубаво, нямам ограничения за, примерно, стилово. Дори опера харесвам, знаеш ли, класическата музика ми харесва. Всичко според настроението. Какво мислиш за колежките, които те плюят и ти говорят с гърба? Те не плюят само мене, смисъл това си е от време оно, нали, както се казва. Мисля, че винаги си го е имало това нещо. Миличка, мама, после не видя ли е тази? Така че аз отдавна съм го... не го мисля това нещо, изобщо сега знам, че... Може би има и такива, които ми симпатизират и си казват, браво на момичето, различни неща прави, получава и се. Нали, поне да го признаят, да кажат, бе, може да не ми харесва, ама има нещо в нея. Разбираш ли, смисъл, може би има и такива. Може би има и такива, които гледат по-дълбоко на нещата и всъщност знаят, че Господ наистина ми е дал талант. И това да си пишеш нещата сам, години наред. Според мен е достойно да се оцени. Но повечето със сигурност са такива, които казват, оф, тая пък как и се получава. Разбираш ли, няма как. Но то каквото даваш, то ти се връща. В смисъл, като злобееш, ще си стоиш там във ъгъла, в сянката. И ще се опитваш и да рапираш, и да правиш новите неща сега в момента актуалните, ама няма да ти вържи. А пък, когато си по-естествен и добро намерен и си доволен от това, което имаш, се радваш на другите, мисля, че тогава е по-вероятно Господ да ти даде успехи на теб. Така, въпрос от Еди Хасанов. Продължавай да ни радваш с хитовете енергийни бомби. Давай, да, капитанки, е топ, да, екипажът на кораба Планета Пайнер Майка, слуша хитовете даже в Ямайка, продължавай да правиш на мозайка. Да, гледай какви откачени рими, да, просто. Да, този зрител пита, кои са най-интересните подаръци и изненади, които си получавала след участие?
Ами, различни подаръци съм получавала. Картини с моя лик. Такива нарисувани, нали, от тях. Друго какво, разни плюшени играчки съм получавала. Даже се сещам сега, имах един такъв много интересен случай. Едно момче ми беше направил подарък, нали, след участие фен, обаче с негов автограф. Това беше уникалното. Той се беше подписал и беше написан за Теди Александрова, нали, с любов, така от Теди кой си. Това беше много впечатляващо, наистина. Но общо взето, да, аз даже си ги събирам, правя си колекция, имам си играчки, и картини, и хубави писма, нали, такива, в които ми обясняват колко много ме обичат. Да ти кажа честно, чета си ги от време на време. Зареждат ли те? Скоро, да, скоро, докато си преглеждах шкафовете, попаднах на едно такова и си го почетах, си казах, ето, струва си. Да, имам един фен от Лондон, който няколко такива ми беше направил огромни писма. И не сеща, че това е труд, това момче е седнал да го пише това нещо, един час да излее емоцията си и това, което изпитва към мен. Просто уникално. Аз съм капитана на корява майка. Глей, само глей, как ти прана мозайка. Панки удари в земята, рагадака. Всички на тавана и ръцете и краката. Аз съм капитана на корява майка. Глей, само глей, как ти прана мозайка. Панки удари в земята, рагадака. Всички на тавана и ръцете и краката. Огнян Димитров, здравей, Теди! Би ли заснела отново клип с фенове, както беше направила в Kiss Me Baby? Ами, да, защо не? То тогава беше много екстремна работата. Просто трябваше да съберем повечко хора и аз се сетих. Викам, това е. Просто ще поканим фенове и хората ще дойдат. И то взе, че се получи и взе, че стана най-гледания видеоклип в YouTube за тогава. Продължавай в същия дух да ни зареждаш с положителна енергия. Обичаме те, ти казва този зрител. Това, между другото, за енергийните бомби много ми хареса. Предният зрител, да. Да, парчетата наистина, аз ги правя точно така. Какво хитрава трябва да енергийни човек? Бомби. Ма нали трябва да влезеш в клуба да ти е готино, бе? Трябва да се разтанцуваш, да ти вдигне тая енергия. Едно такова парче би го направило със сигурност. Затова ги правя такива. Енергични. Искам аз самата, като изляза на сцената, както преди малко казах, с пот на челото така да сляза. Разбираш ли? От танци и от тая готина енергия, която самите ми парчета придават и на мен самата, защото аз докато ги пея, ги изживявам пак и пак и пак. Да. И така. Въпрос от Мария Дъракчиева. Коя ти е любимата дестинация? Дестинация не мога да кажа, но много обичам, примерно, зимата да има сняг. Не знам, може би, защото съм си зимно бебе. Така хубаво да е наваляло. Сещаш ли се в планината да си, примерно в някаква готина хижичка нещо, с камината, с червеното винце. Сещаш се за какво ти говоря, нали? Е, това е пълен релакс за мен. Спокойствието, да си хапнеш хубаво, да си пинеш чаша червено вино, камината да гори хубавата музика, любим човек. И какво му трябва на човек? Хайде, събуди се на интервю си в автограф. Лято е. Не си пред камината. Освен всичко друго е лято. Да. Аз като че ли обичам повече зимата. Това е... Това, наскоро си дадох сметка за това нещо, между другото. Даже сега като вали ми става едно такова
какво романтично настроението. Харесвам всяко време. Не съм от хората, които като е криво времето им се разваля и настроението. Още един въпрос от Мария Даракчиева. Би ли изпяла песен с рок елементи? В даден етап. Аз във времето съм мислила да направя и такова парче и ще направя живот и здраве и такова ще има. Да, ще ти отива. Да, може би и това ще ми отива. Да, ще ти отива. Ще видим. Динко Бакърджиев ти казва: здравей, Теди, бъди здрава и не се промени, ти си вдъхновение, много благодаря, поздрави благодаря. И скоро трябва да се видим, обичаме те. Галя, теб също. Благодаря. Точно така. Е, всяка седмица с тебе. Да, поздрави за Динко. Толкова години с нас. То е абсолютно нормално. Наистина феновете да имат и към тебе такива симпатии. Дано, дай Боже. Благодаря и аз за хубавите думи. Юлиан Бонев те пита: какво обичаш да правиш през свободното ти време? Значи, гледам да спортувам поне 2-3 пъти в седмицата. И да си правя всички тези процедури, които са си след това. Както казах в началото, понеже по природа съм много беличка, да, и ми се налага да ходя на солариум или да ползвам такъв спрейтен. И си ги правя тези процедури в свободното време, солариумчето, фитнеса, сауничката, много обичам, така много релаксиращо ми действа. Друго. Аз в свободното време другото, което правя, е да творя. Така че това също много обичам. Тоест да се събирам с хората, с които работя. И едно събиране е една песен. Така се получава. Още един въпрос от Юлиан Бонев. Какъв стил музика слушаш ти? Доле всичко. Изключваме, нали, това, което пееш? Всичко. Аз не мога да определя. Като почнеш от Sting и свършим до Азис. Просто всичко. Или обратното, като започнем от Азис и свършим до Sting. Всичко. Всичко, което е хубаво. От какво зависи? Каква музика ще си пуснеш? Еми от настроението ми. Аз по принцип, като стана първите 2-3 часа, е хубаво да няма много хора около мене, въпреки че изглеждам, нали, много такава приветлива и усмихната. Обаче? Но, имам си аз, кривичка съм. Като стана особено съм кривичка, искам да ти кажа, че съм отказвала предавания за национален ефир заради ранното ставане. Затова ти трябва да се чувстваш специална наистина. Затова това сме го говорили с теб. Да. Та музика каква слушам, зависи от това как ми започне. Но аз пак ще ти го кажа, нали знаеш, че то е за теб. Да, то е за твоята популярност. Разбира се, то е за моите фенове. Разбира се. Не за моята популярност толкова, за тези, които наистина се интересуват от мене, да чуят как мисля, как говоря различни теми и така нататък. Да. За това. Иначе то популярност вече колко повече от това. Шегувам се, винаги може още. Да, прекъснахте, извинявай. За музиката говоря. Да. Еми, според настроението ми, ако се забудя кривичка, трябва бързо нещо по-енергично да чуя, за да ме оправиш. Аз самата не се понасям така, нали? Това не е характерно за мен. Да. Ако нещо ми е тъжно, любовно, ако ми е такова, бих предпочела нещо... нещо такова, нещо да ме пренесе в този свят. Обичам романтика, обичам китара, само ме изчака да запаля тая мара. Такава съм небрежна и леко над нещата, много ми е яко, леко ми е на душата. И небрежна и леко над нещата, много ми е яко, леко ми е на душата. И небрежна и леко над нещата, много ми е яко, леко ми е на душата. Ти си топ, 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 материал. Материалът е си топ-топ-топ. Всички правиш компо-топ-топ-топ. Всички пея хип-хоп.
последен въпрос, защото ни свършва времето от Жани. Каква ти беше мечтата? Това, което съм сега, ми беше мечтата. Да си имам песнички, хитове, да ме обичат хората и да си намеря мястото между гилдията. Защото е много трудно да пробушиш тая стена. Много е трудно да изкачиш нивото, особено имайки предвид голямата конкуренция. И това ми беше мечтата, аз да си намеря мястото и да спечеля вниманието и обичата на хората. И сега го имам, за което благодаря на Господ и на тези хора, които ме оценяват. Това беше моята мечта. Мечтичка. А от тук нататък мечти има ли? Има, искам и актриса да стана. Очаквам покани за български сериали. Много съм за. И не само за сериали, нали, за игрални може да са. Нямам претенции. Искам да изживея и едно такова приключение. Понеже съм стрелец, аз съм хамелеон по душа и мога да влизам във всякакви роли. Така душата ми го предразполага просто. Така съм устроена. Така че това е другата ми мечта. Искам да просто да го изживея и това нещо. Може пък и да ти се случи, защо не? Ими то, нали, така казано сега. То клише, ама така казва. Да. Иска и за да ти се даде. Искам само здраве и това ще пожелая. Понеже виждам книгата вече. Да, предоставям ти я за едно лятно пожелание към зрителите. Ето тук. И както казах, пожелавам на себе си здраве. Искам да съм здравичка, да съм енергична за моите участия, защото хората, които идват на мои участия, виждат какво скачане и какво пеене и просто искам да имам винаги тая енергия. И така да съм спокойна, да съм... Това си пожелавам, просто едно спокойствие в живота ми, то лудницата след това си я получавам. Така че искам едно спокойствие в ежедневието ми. Да са ми живи и здрави близките, това си пожелавам. И същото нещо пожелавам на хората, които ме обичат. И на тези, които не ме обичат, пак им го пожелавам. Същото, да бъдат здрави. И майките им, бащите им, сестрите им, братята им, приятелите им, близките им, всички около тях да бъдат здрави, защото като сме здрави, може да си правим нещата както ни е кеф. И това съм пожелала. Бъдете себе си, обичам ви. Тоест, за да бъде човек здрав, преди всичко трябва да бъдеш и себе си. Защото много от психиката тръгват много други посоки. Посоки, които да, може да окажат влияние на здравето на човека. Mm-hmm. Това е хубаво да бъдем себе си и да се обичаме. И да сме добрички. Колкото може, че в днешно време е много трудно вече. Почти няма такива хора. Благодаря ти за това свежо интервю. Пожелавам ти все такова хубаво настроение и през лятото. Сега от тук и очакваме от тук ще отида новата енергийна бомба. Да си хапна една хубава салатка с една чаша винце студено. И след това най-вероятно ще отида да творя. Днеска пак, защото на такава вълна. На тебе ти пожелавам да си здрава и красива, така както си в момента. Благодаря ти. И какво галче ти, май си имаш всичко. Ми, да бъдеш здрава, както каза, и е така да като сме здрави, да си вършиш работата. Да. Мерси. Благодаря и аз. Благодаря.